Hello everyone! В това видео ще се запознаем с лексика, свързана с вечеря в ресторант. Let's eat at a restaurant или Let's eat out. С тези две изречения може да предложите на някого да отидете на ресторант. Много често ни се налага да направим резервация за вечеря или обяд. Може да използвате следното изречение, за да запазите маса. Could I book a table for? Или Could I reserve a table for? Като на празните места добавяте броя души и датата, включително и часа. Нека да видим как ще стане едно готово изречение. Could I book a table for two people for February 14th at 7 p.m. Може да запазим маса за двама за 14 февруари в 7 часа. След като запазим маса, ще отидем на място в ресторант. Там ще ни посрещне a hostess, която ще ни заведе до масата, table и ще седнем на стола, chair. Също в ресторанта ще има a waiter, сервитьор, или a waitress, сервитьорка, които ни носят меню. Като седнем на масата, виждаме много различни неща. Събирателната дума на английски за прибори е cutlery. Например, a knife, нож, или a fork, вилица. Думата за чиния е a plate, а за салфетка napkin, като имаме съответно и glasses, чаши. Думата за лъжица е spoon, а купа е a bowl. На масата също може да има a cruet или a bottle of oil или vinegar, т.е. бутилка с олио или оцет. Фраза, която да използваме за да помолим някой да ни подаде тази бутилка е Could you pass me the oil? Could you pass me the vinegar? Също на масата разполагаме с salt shaker и pepper shaker, както и toothpicks, клечки за зъби. Когато дойде сервитьорът, ще поръчаме, най-често използвайки I would like, please или Could I have, please. Например, I would like a glass of wine, please. Бих искал чаша вино, моля. Could I have the pasta, please? Може ли да поръчам пастата, моля. Винаги използваме please. Съответно, след като приключим с храненето, трябва да поискаме и сметката и използваме следната фраза. Excuse me, I would like the check. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако искате да намерите още такива видеа, отидете на онлайн курсове BG.